любители на YouTube, днес ще снимаме топ 10 провали. Привет! Ако питате къде сме, Велинград сме в местния парк и детска градина. Градина ли е това или училище? Училище, Дърводелско. Училище Дърводелско, Софи Кирил Методи. Иван Вазов. Иван Вазов, така? Аре! Аз днеска съм на гости тук. Мои приятели живеят тук. Аре, давай! Аре! Дай бе! Наско! Аре, нака! Не! За фън! Просто за фън! Направи мешката! Направи това, бе! Мешката, бе! Въртулката! Бегайте да... Много е яко! Дано да няма лоши коментари. Айде. Труп на място. Да, бе. Сега е това. Чакай да го измисля. Е това чакай. Ой, това... Много сложни работи. Не е такава, бе. Абе, кой как искам? Ага, ти губиш. Ванко губи. Не бе, продължава. Ние рекламираме всеки неща, се рекламирам, желирани бомбони. Аз се рекламирам чип, плаща за него след това. Чакайте, аз се рекламирам. Аз рекламирам бе това колело. Това не е то, къде му се казва. Продава се за 50 лева. Аре, карай, падни. Давай. Аре, падни, бе. Не става интересно.